Фанки, манки. Бъде дебелата свиня на финала, как ще го наредя. Мале! Ма ще си взема лична охрана. Кажи му, кажи му, че е свиня майка с 700 милиарда хиляди малки пресенци. Я влез във форума и видя кой е по-голям. Иван Селски е педерас или Фънки дебелата свиня? Ти замръзна нещо. Иване, какво ще кажеш за тия кадри? Това е сценарий. Няма нужда на този микрофон да говориш, може да. Това е сценарий, това е за вас, това е шоу, това е Холивуд си е на... нали? Там, отвъд океана. Искам да кажа нещо много специално. Тази вечер тук има две принцеси. Не, не, това не ни интересува. Преслава... Фънки, кажи ти, мотни. Кажи ти какво... Това е шоу, мой, ти много добре знаеш. Ти мотни, ти казваш. Ти съм провокиран. Така, така. Излез от сцената, излез от сцената. Фънки, какво мислиш ти сега? Нямам коментар. Я се върни, върни се, върни се. Няма, излез, излез. Аз не съм папагал да ме разкарвате, аз съм най-големия, така ли е? Добре. Достатъчно. Това лицемерие ли е? Да обещаваш пред зрителите... Според мен е очевидно лицемерие, колеги. Да обеща... Нека да не даме оценка, аз не знам какво е. Е, кажи какво е, да обещаваш, че се поправиш, вече нямаш никакви проблеми и след това така да си излегнеш като най-големия и да се държиш по този отвратителен начин. Ама защо, бе, вие ми казахте да го кажа това нещо, за да видите Фънки как щял да реагира на мене? Абе! Те филми, аз съм ги измислил! Фънки! Обичам те! Много добре знаеш, че това е сценарий! Ние ли ти казахме да не идваш на репетицията и да те няма на снимките този ден? Сега ще видят зрителите, че те няма. И това ли ние ти го казвам? Е, това е лично... Твой избор. Добре, известно. Добре. По кината, уважаеми филми, дават филма «Ще се лее кръв». А пък по BTV сега ще видите някои продукти с крилца, които разрешават този проблем. Веднага след почивката ще видите изпълнението на Иван и ми е много интересно какво ще каже Фънки днес с гърба му в очите му.